Здравейте! Ще се възползвам от една кратка разходка, която си правим с Прелов към Кирилова поляна. Да ви разкажа на 2 на 3, защото не знам кога ще намеря капацитет да го напиша. И на това ще му дойде времето, разбира се, да ви разкажа на 2 на 3 за нашето провалено Е4 за втори път. Миналата година Тео беше на месец и половина и мен ме дисквалифицираха от селекцията, ме отритнаха от селекцията за Е4. Но пък и при моите другарче и при нашата приятелка се получиха така по-особени обстоятелства и се наложи да се слязат от Яворов. И при тях не стана, защото не взеха. Тази година, нали, с бодра крачка, драги бодри туристи, планирано една година, мислено, сънувано, мечтано, бленувано, изстрадано, какво ли не, уж с много сериозна подготовка, обаче нали, плановете са за да се провалят понякога и трябва да си учим уроците и да ги приемаме тези неща, че нищо не е на всяка цена и трябва да смирим егото си. За съжаление, първият ден беше планиран да е от Хижа леко през Черни връх, Заслон с Мильо, Яребковица, Сапарева баня. Около 40, малко над 42 км направихме, като първите 25 бяха чудесни и след това леко по леко Самара, който бяхме избрали, който беше тестван нееднократно, нещо ни изръби много сериозно. И подбихме крака, въпреки че също не ходим с обувки, които не са видели едно друго. Имаме някакъв километраж с тях. Обаче, не знам, нещо не ни се получи. И двамата носехме изключително тежък багаж. Самара си го разменяхме горе-долу на половина, както и съответно другата раница. Но 3750 Самар, 9 кг бебе, 2 кг вода и 1-2 кг багаж във вид на ветровки, шапки, кърпи, памперси. Просто ни смазаха краката и всъщност аз никога не бях подбивала крака през живота си, нали, страни от обикновената умора, която като се починеш 2 часа ти минава. А това не са ми първите 40 плюс километра, които минавам през живота си. Така че, нали, още даже се опитвам да го смеля защо се получи така. Съответно на таза просто ми беше тотално парализиран от колана. Аз имам заигравка с коланите на раниците и на каквото и да е друго. Просто не ми се получава явно. При бащата на Тео се получи същото. Неговата раница мерихме без вода 14 кг. Просто той носеше всичкия друг багаж и мога да ви уверя, че нямаше нищо излишно. Ние тръгнахме буквално с по един тънък панталон, едни къси гащи, един потник, 2 чифта бельо, 2 чифта чорапи и ветровка. И четка и паста за зъби, разбира се. Всичкото останало беше багажа на Тео, като се налагаше да вземем огромен пакет памперси, защото той все още е с пелени. Нямаше как да го направим без пелени. Аз сметнах някакъв санитарен минимум, който даже бих казала, че би ужасил някои хора. Но решихме да бъдем минималисти, както винаги. И въпреки всичко, багажа беше доста тежък. Освен това го даваха 2 дни лошо време, точно сряда и четвъртък, когато трябваше да вървим от езерата към Мальовица. От Сапарева към езерата и после от езерата към Мальовица. От езерата към Мальовица и от Мальовица към Рибни. Всъщност това трябваше да са лошите дни. Което и Мальовица, и пътя за Рибни, страшното езеро, метално въже, просто дъжд, гръмотевици, бебе не е нашето нещо. Това бебе си го харесваме. Така че не искаме да се самоубиваме. Все пак идеята е да направим нещо приятно заедно, а не да рискуваме живота си, т.е. на детето си и здравето си. И здравия разум ни подсказа, че е добре да преустановим маршрута за тази година и да помислим за някакъв друг формат, да се наслаждаваме на планината и да бъдем активни.
Така че след 2 дни почивка при нашите приятели в Боснек, на които безкрайно много благодарим, сега сме на Кирилова поляна. Дойдохме тук да си спомня студентските практики. Софийския университет има база тук. Много приятно. Да, вървим. Теча, вървим. Ще не слезеш. Сега ще сваля тело. Така че, общо взето, за тази година е 4 приключи. Ето, пускам те. Ето котел. Хваща пътя. Боболеча. Айде да вървим. Хайде да отидем на Явора. Тук ще направим някаква малка разходка към Тихарила и Рибни, може би. Или до Сухото езеро само. Още не сме решили как точно ще се организираме. Реално, като това време, което беше предвидено за Е4, ще си го отделим за нещо бебешко. Рилско, пиренско, западно-родопско. Мислехме, ще направим хижа Белмекен, връх Белмекен, връх Ибър. После нещо, може би, Орцево, нещо западно-родопско, не знам. Приемаме предложения, макар че главата ми ври какви от идеи. Както винаги се прескачат и се бият. Да, бабулеца! Ето го текото. Аз в някакви моменти ще направя по-детайлно описание на първия ден, на подготовката, на екипировката. Ако имате някакви въпроси на храната, на това какво планирахме по отношение на храната, на маршрута, който си бяхме разпределили, какъв ни беше точно графика. Но даже умислихме да се върнем обратно. След като си починахме 2 дни, след като сега вече от петък, днес петък го дават просто прекрасно време. Обмисляхме да се върнем, но аз с тези обувки и с този самар няма да се върна. Така че ще да трябва да ходим до София да взимаме други обувки и самар. Като аз съм малко явно обощаря ходи бос. От 1000 самара, които имам, не можах да си избера моя. И така, ще трябва да направим ревизия на ситуацията с самарите. Тук проблема е, че ние като свикнали да бебеносим с друг вид ергономични носилки, сме свикнали с усещането за раница и за слинг, което е много по... Там детето е по-прилепено към носещия. А тук концепцията на самара просто като тип носилка е съвсем различна и ние очакваме усещане за слинг при носилка, която просто не е слинг. Както се едно да караш тротинетка и да искаш да получиш усещане за АТВ, нали? Това просто са различни неща. И концептуално са различни. Самара, разбира се, си има огромните предимства за планина. Аз изключително много го препоръчвам, особено за многодневни хайкове. Ще ви разкажа за конкретния самар, с който бяхме. Всъщност той е много хубав, просто не ми пасна на мен. Но аз продължавам да го харесвам. И смятам, че има някои гениално измислени настройки. Ние бяхме с Osprey AG+. Ще кажа точния модел, който наехме от Самари под наем. Нашите приятели от Стара Загора, които също са активни бебеносещи. Пробвахме от тях едно туле, но аз на него не му харесах. Да. На него не му харесах сенника. Osprey има гениален сенник и 100 други гениални неща. Освен, че колана му явно не ми пасва. Ама това си е мой проблем. Който обаче затъркаля редица други проблеми. А всъщност обувките, които избрах, бяха едни лемсове Outlander. Те спечелиха пред аутрите, които си купих, защото са водоустойчиви. Пък даваха лошо време. И аутрите се оказа, че имат едно бортче такова при пръсте, което при спусканията леко ми опира. Преди че размера е точния, моя... Това не са първите аутри, които имам. Казвам един камък. Обаче нещо и лемсовете ме издъниха. Просто беше брутално с тях. Но тази тежест 15 кила. Аз 15 кила багаж в планината до сега не съм носила. Ако трябва да бъда честна, носила съм катерачна екипировка, ама не 42 км, ами примерно 2, 3, 5.
Така че, така. И всъщност маршрут, който би трябвало да го вървим 12-13 часа, ние го вървяхме 15 часа и половина с бебето. Което пак, нали, предвид, че сме с бебе и правихме 4 спирки, пак, че го избутахме. Талемсовете ме поиздъниха. Алтрата също, даже се чуя дали да не ги задумя и просто си взема друг модел Алтра. Тези бяха Lone Peak, те са малко по-тесни от Superior, с който аз съм свикнала да нося, но не си взех Superior, защото той се е парзаля, а пиренския каманак нямаше да го избутам с Superior, вероятно. Не, че го избутах. И така, аз още го смилам. Разочарована съм много. Опитвам се да си валидирам всички обстоятелства, които се натрупаха. Но това е положението. Тежестта просто нямаше как да я намалим. Наистина нямаше как. За сравнение на Коме Мине бяхме с 6,5 кг 7 с водата и храната. И аз никога през живота си не съм имала пришки или подбиване от ходене. Никога. Никога. И късмет явно, но просто никога не съм имала такива проблеми. Така е. Айде, живи и здрави! И не се отказвайте да правите нещата, които обичате, понякога очевидно трябва да се адаптират, модифицират, малко да се смирим. И приемане. И дишайте.